Аз съм Сиси. Аз съм Стаси. А вие гледате Френчили! Днешното видео ще направим так с 15 въпроса. Ще пишем на дъски и така. Въпроси. Аз ще отговарям за нея, тя за мен. И после ще си показваме. И така. Първият въпрос е любимо число. Знам. Мутъвно разпори често. Да. Показвате? Да. И какво ще знам. Така, няма да има точки, защото... Да. Любим чатка, е толкова нещо. Да, Аз не пиша чак толкова хубаво. и аз сега не. Да. Еми, да, ще... Я това ще... Да, ще... Любимо животно. Мисля. Едно от топ 5 е така. Да. Обичам и котки. Еми, аз обичам и кучета, ама... И сега по-едно любимата питка. Мисля, че като Видено. казах колата отдава, като... Отпадала си колата ти, бре. Не. Въпреки, че я обичам и ми липсва. Иначе и фантата не. Значи, Добре, ма кола... Да, Хубаво е, любимо ми е, обаче не пием много. така... Много рядко. Лески ли те? Стаси, само да ти кажа. Не да избираш, а да може да напишеш никой. Добре. Малко маркера не спря да пише. Никой от двете не. Само отгоре. И да ме не има да бъде пише. Ще може да се свърши, не било. Любим плод. Подира знам. Пак Мисля. не. Да. Еми, ти един всякакъв плод. Най-вкусен ми е динята и банан. Веднъж я видя. Така. Любима група Или певец или певица? Група. Може да се някой. Да. Може да ги напишеш и да се скратите и да. Уй, папа. Искаш да я смотра. Чао. Аз обичам си. Може да напишеш, примерно, БС. Ако искате. Това е обаче май не се размисля, че се... Так, не. Ами, моето е вярно.
Съжалявам отново. Значи, моето е Justin Bieber и Селена Гомес. И чак. Да, и тя обаче не знам точно кои. Така, любимо шоу. Не знам. Сега имам две. Но... Нямаш ли някой да напишеш? Добре. Ето. Ето, всъщност. Аз събира кръстопът. Е моето. Е, другото е. Следващия моля. Ти за твоето, аз мисля, че е моето. Аз казах, аз имам две. Можеш да напишеш, защото начало аз гледам какво си. Да. Ето и аз я гледам, обаче по принцип не гледам. Така, любим сезон. Много лесно. И той да пише, нали? И той не ти го я пише, бе. Набавям. Да, моля. Да. Сега, пиша супер, супер грозно. Да, бе, аз пък пиша много. Думата, която най-често... Чакай, ти какво е любимо шоу? Да. Думата, която най-често използваш. Толкова думи има, да са толкова гадни. Къде ще чакай? София. Ти половината хората. Не знам, да се обуча като София. Да. Използвай само. Да. А пък моето не е. А пък моето не е. Аз казвам И в принцип казвам. Да. И да. Сега, нали пак е да? Дам. Казах дам. Има да. Ема там не си написал му. Добре, ще го напиша. Той вярно. Аз се казвам. Аз се казвам казвам Боля. Или казвам, че казвам Боля. Така го кри. Любим предмет в училище. Много лесно. Стана грозно. Прибедно. Математика. Да. Карах за ключ. Зайдете на другата. Още я помня. Аз пак не се напомня. Само защото майка ми. Да. Абсолютно на същия ден, който и аз. Обаче майка ми е Няма да казвам. Равни обувки или топ? Равни обувки беше. И моето е така, обаче трябва да не смисъл, бутушите ми са с така. Аз сега се викам да съм бързо да с ток. Така, любим зеленчук. Не знам. Аз бе. Сега като ми мисля.
Я включу написати на просто. Далі. Красавица. Да, Дай. едно топ всички. Да. И не всички обичам. Мразя. Я Яла ли си синьо цвен? Йо, наистина е много гадно. Направо имам нужда мръсни цвят и това. Болей, да. Ама аз точно съм скрита. Защото само съм някакъв мръсни. Ти, моли коли, да? Чакай, защо ми се разпред. Не знам този, но знам, че тя не обича да път. Може да. Ами, планина, не съм ходила до сега. Така ще ходиш някакво шачере. Отиват срещ. Наистина ще ходим на Лондон. Ау! Да, бе. Ти ще ми гай, трябва ще ходим. Да, ще обича да прави, да. Искам да гледаме замръзналото кралство. Тогава ще е Значи, деде, ама... Ако сте гледали Замръзналото кралство, харесайте или напишете коментар. Да бе, ако са гледали Замръзналото кралство, харесайте. Казва се, ако сте харесали видеото, харесайте този знак. Ако не, този знак. Абонирайте се за нас, защото направихме 3 клипа и още нямаме. Да, и сега нали. Лъкни! И нямаме още. Добре, лъкни! Добре! И довиждане! Абонирайте!